всички присъстващи в тази зала сме съпричастни към вашето вълнение и предстоящото представяне, в което чрез вашите знания и умения ще докажете приноса си към отбелязването на Международната година на химията. Днес и утре вие ще бъдете част от 60-годишната история на домакина Димитровград и професионална гимназия по химични и хранителни технологии професор доктор Асен Златаров. Пожелавам ви незабравими мигове. Сигурни сме, че един от тези мигове сега ще започне с в ритъма на Бора Бора на танцов балетен център Галаксико при общинско предприятие Детски и младежки център град Димитровград с хореограф Тихомир Митев. Младите танцори на господин Митев са носители на безброй национални и международни награди. Преди 10 дни балетът се завърна от 13-я национален конкурс за класически характерни и съвременни танци. 4 от общо 9-те стипендии, отпуснати от Министерството на образованието, младежта и науката, спечелиха танцори от Галаксико. За всички вас Галаксико! Esta noche